miłosnik od Razgra. Wracamy do ziemskiego, strzelamy do żony Kicielka. Jasza! A nie Razgra! Amerika, Italia. Stop, Odrywka orkiestra. Haydi kızım kızım. Kızım,
hepsi otursun yerine. Burada bilgisayarımız var. Всички да седнат по местата си. Кръстника, кръстничката да излязат. Слушайте, мало и голямо, каква се е сватба задала в Русе, града голяма. Какво е слънце на небо, каква е бяла премяна, каква е булка засвяна. Стъпвай, престъпвай, булчице млада, стъпвай, престъпвай, назад не гледай. По бели карамфили, в бели дни, по бели пътища нозеви да вървят, дребно жито, все едра радост сърца ви да цари, а китка здравец, вечно здраве да дари. Обичайте живота горещо, макар че е бурен, суров, защото живота гради се на светлата дума любов. Косите ви шнак ще завали, очите ще загубят блясъка, годините, младежките мечти, сърцата само ще са същите, ще горят като сега. И любовта ви чиста и обвързваща ще грее с пламък ярък и неповторим. Уважаеми младоженци, честит брак и добре дошли в това прекрасно заведение. По стар обичай, младите се посрещат с хляб и сол и пенливо вино. Да вкусят колко е сладък семейния залък и да бъде бурна и пенлива любовта им. Браво, браво, браво! Първата хапка след захранването на младите даваме на момче. Нека първото дете бъде момче. Втората на момиченце. Там както искат, така да ги наредят. Любовта ви да е скъпа като султа. И сладка като медал. От хляба майчино чупете, че с любов и с радост е замесен, да бъде вашата воля,
запомнете, че двата рода ви посрещат с песен и тази песен нека да ви води. Който учиме по-голямото парче от тази красива пита, той ще командва цял живот вкъщи. Булката не пристъпвай, обърнете се с гръб двамата. Така, вдигнете си ръката. Една, тази. Аз ще ви дам питата и ще ви кажа кога да ти. Започва голяма борба. Исках да помогна на булката, но много напорис беше взетя. Така че той ще командва, но булката ще казва какво да става. Къщата ви да е пълна с вино, с хляб, с деца. В нея да се плиска вечна светлина, като дъжд от 100 слънца. Нека смях прозорците разтваря, нека от щастие и радост да звънят, че живот такъв не се повтаря. Три дечица на пода топли питки да търкалят, цялата земя да обърнат, всичко да изпитат, радост, болка и скърби и накрая пак при вас да се завърнат, за топли питки да попитат. Лежат две сърца на влюбени съпрузи във вяра и любов горят. Две хълки за цял живот ръцете ще красят. Две чаши с изкрящо вино пред вас стоят. Да вдигне в чашите прелели с еликсир на любовта. Семейен огън да запалим, да грейне с него радостта. И който във вашия дом живее, за цял живот да е щастлив. На здраве! Първите чаши на екс. Как е кръстник? Горчи, нали? Горчи, булката се връщи, явно някой трябва да го подслади. Не е малко много. Горчиво! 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 Не. Явно младите все още не знаят да подслажат горчиво вино. Кой може да им покаже? Кой освен кръстника? Я, кръстник, кажи как се подслажда горчиво вино. Разбираш. Кръстничка, ела тук. Ела, кръстничка, ела. Ви сте духовните му родители на тях. Ви сте им духовните хора. Целувки му. Покажете. Добре, разбрах. Но младоженците явно и те разбраха. Да опитат отново. Може би ще се научат.
научат да го подслаждат виното и ще се научат. И така, гълъбице бяла, бъди му хляб и постеля, бъди му шепа пръст, която рода си да посее, чрез тебе да живее. И незгоди, любете се като гълъбите, бъдете богати като българската земя. На добър час! А сега младите няма да сядат на масата, защото трябва да вкусят от тази сладка торта, да отрежат първото парче и да вкусят колко е сладък семейния живот. Kemik, bıçak nerede? Затворете очите на булката. Не, затворете очите. Булката, хванете. Хайде сега да я опитаме. Ани, дайте му, не така да ви намери. Хранете го, хранете го, хранете го, хранете го. Той помогна. Кръстника да затворя очите на младоженица. Така, хайде сега да видим ти като си толкова отворен. Хайде да видим. Не! Булката. Младоженица реши да вземе второто сладко парче на булката. Беше по-бърза.